Каравелов, Раковски и Ботев. Все славни имена, смели мъже родолюбци, на глас тичам народен, срещу врага си безверен. Жена, тръгва! Отива! Пътя бе страшен, но славен. Аз, може млад да загина. И стигаме тая награда. Да каже нявка народа. Умря с ромаха за правда. За правда и за свобода. Той, с който падне, бой за свобода. Той не умира. Априли, лето 1876. Искрата пламва, в борбата неравна, впускат се Георги Измедриев, Иларион Драгостинов, Стоян Заимов, Никола Обретенов, Панайот Волов, Тодор Каблешков, Георги Бенковски. Все имена оставили дълбоко диря в нашата история. Топчето пукна. Ако вие, братя, сте били истински патриоти и апостоли на свободата, то последвайте нашия пример и в Панагюрище. Ето ги близо нашите душмани. Кораж, дружина, вярна, сговорна, ние не сме вече рая покорна. Нека с осудор врага да смажем, нека гордо братя покажем, че сме струшили робски окови, че сме свободни, а не рогове. Нека знамето гордо развеем, този лъв изправен нас да поведе, борба за народни правдини и цялото човечество да биде. Свобода или смърт? Пожари, огънят пълзи, пълзи и изпепелява Копрещица, Панагюрище. Изправя се Бенковски, сърце ридае, но сила, за да продължи сърцето, още се твои. Моята цел е постигната вече, сърцето на тирана аз отворих, такава люта рана, която никога няма да заздравее. Малко става, времето течи, раната зее все по-дълбоко и по-дълбоко. О, шипка! Пушката от възква десна, е сред, всяко гледа само да бъде напред. И да
Ушкалата ехна, турците ревът, насипи налитат и падат, има. Идат като тигри, бягат като овци и пак се завръщат, българи овци. Как лъвове тичат по страшни ради, не сещат ни жега, ни жажда, ни друг. Штурмът е отчаян, отворът е лук. Три дни вече се бият, по помощ не идат. От никъде взорът надежда не види. И градските ули не върчат към тях. Нищо, те ще памят, но честно, без страх. Качапа спартанци под кънта на стрекса, талази лира, всичките на стрекс. Последният напън вече е настал. Тогава столето в нашия генерал ревна проблема. Вълните намират, каналите газ, патроните липсват, но волите трябва. Щикът се почупва, но гръжите оставят. И сладката радост, доклада сгръд. При цял селе и на този слабен род. Истина смърт и у наш кръп, истина победа. Сега България цяла, нас ни гледа. Той е върх високи, частен се зре. Ако би бегали, по-добре да врем. Няма вече оръжи, имах и гъвтомба. Всяко дърво, мече, всеки камък, бомба. Всяко нещо, удар. Всяка душа плам, камъни и дърва изчезват там. Грабайте телата, някой се изкреска. И труповете мръкни, хръпнаха за час. Като демони черни на черния рояк. Като ред кропарят, като живи пак. И турците тръпна, друг път не видели. Да се бият в едно, живи и умрели. И днес и още Балканът, щом буре зафаща, спомня този ден буре, шуми и препраща. Славата му дивна, като някой ек, от урва на урва и от век на век. Българио, за теб те умряха, една бе достойна заради тях, и те за теб достойни, майко бяха, и твоето име, само като ме обяха, умираха без страх. Ден трети, месец март, лето 1878. Свободна България! Земя като една човешка длан, но по-голяма ти не си ми нужна. Щастлив съм аз, че твоята кръв е южна, че е от Крима твоя стар Балкан. Какво, че биха вълци и чакали из твоите полета и гори, с унес, които бяха с теб добри, ти бе добра, но злите не пожали. Земя, като една човешка глава, но ти за мен си цяло мироздание, че аз те меря не на разстояние, а с обич, от която съм голям. Скъпи гости, учители, ученици, видяхте музикално-поетичната композиция, подготвена от ученици от 5, 6 и 7 клас. Сега, след изпълнението на народния танц на Мегдана, представят от учениците от клуб Общуване станци с ръководител госпожа Ани Рекина. Аплодисменти! Thank you.
летописната книга на всеки народ. Литературата разказва за човешки съдби, за дълга и упорита борба за освобождение. Ще чуем стихотворението България, изпълнение на Ивайло Шопов. Свят възкръсна българския дух от морето и като чист кристален цвят победно звънна българското слово. Земята на достойните синове, на Аспарух, Борис и Калоян, все върна от злото векове, отново гордо и свободно заблестя. Но тази свобода не беше да, за нея Ботев, Левски, Караджата и още хиляди знайни и незнайни отдадоха живота си в предплата. Възстанието през април не бе познал, то бе паметник на доблест и геройство. Европа е изненадана от върне взор от фанатизма на османското войство. Се шипка редом, перещица и, бата, блестят със славата на красотата. Не ще обсеби името и свято брат, на свобода и страдана са те цената. И не на празна българка е на априлското знаме със любов уши. Да, рай не е гения бе тази жена и от нейното знаме свободата се роди. Много малко хора знаят как и кога да разкажат някои приказки. Вижте как ще го